И здравейте хора, аз съм Сесия 149 и днес, да, ще показвам пак сървъра и днес имаме гост. Кажи си името. Аз съм Heavy Metal Apple. Да, това е. Тя е това. Тя е такова нещо. И да, има малки промени в сървъра. Имам предвид, вижте, Warp. Бле, защо ми се реже така екрана? Warp има PvP, Spawn. Това е едно, не го гледайте, бъг, който направих аз. Разбира се. Значи, Warp, PvP, сега ще ви покажа всичките. Телепортирай ме. Чакай, защото не знам къде телепортира мен. Добре, хора, няма по-голям бъг. Някой вижда ли го? Уху! Телепортираш ли ме? Да! Логика! Добре, и сега да телепортираме мранкалото. Не съм ранкаво. Да, хора, това е моят самостоятелен канал. Ще имам някакъв такъв да снимам. Къде си? Тук съм за теб. Ще видиш на клипа, че та няма. Не си в кадър. Видях. Как? Появи се. Не мога да спрелетя. Понеже аз съм админ, тук ще правя код скам. Алек. Да. Да, това е един Warp, нали, тук ще е PvP-то. Ма още не сме направили, ако влезе някой да може да влиза в Warp-овете, защото ние още самия сървър не сме го отворили. IP в описанието няма да има, защото не е отворен. Добре, вижте Warp 1 къде води, защото аз съм много умен. Warp PvP2. Това според мен е някак по-яко. Да, сега телепортираме. И да, вижте, някак си, не знам, мен ма кефи. Тук да, изчакай малко, че обяснявам. Глупости. Тук бягаш, вървиш, биеш се, трепиш, биеш, който искаш правиш. Да, пък малко е по-трудно да се качиш, защото не знам. Аз мислех качването, не знам, да не е чак толкова лесно да се качваш. Добре, ела сега. Чакай малко. Да, на 2 чънка съм, защото не знам защо, но в този сървър ми лаги. И да, какво? Да. Да, това забрах да ви го покажа. Ето за това ти говоря. Да. Другото. Може да пишете също и командата InVieWarp. Значи PvP видяхме, Spawn едно видяхме, PvP 2 видяхме, Food. Опс, защо? Телепортирах ли то? Да. Хора, нещо е забило. What the... Добре, тя вече е вътре. Ама, сега с този меч много ясно, че ги отрепиш. Да, тук се взима храна, а тя се взима на воля. Да. Човек да ни даде меч. Ни дайте меч. Значи, последния PvP 2 Spectate. What? Да, какво стана? Добре, ще чупя. Добре, хора, нещо съм бъгва. В принцип не става така. Да, виждате.
Warp спаун. Начни да се върнеш на спаун. И да, тук в принцип може да се хвърлят айтеми на хората вътре. Нави, камък. Да сте живи и здрави. Добре да са живи и здрави, ама ти ще му телепортираш. Да. Благодаря. Ето Са го живи и здрави. хеви метал и рок метал. Къде си? Тук съм удрянка. Къде? Точно пред теб. Сега съм зад теб. Сега съм пред теб. Я, така удрям ли те? Чакай. Я да стане и тука. Удрям ли те? Не. Защото не те виждам. Защо? Как тук съм? Я напиши нещо в чата. GG. Ти ме гледа. Ти ме... Ти точно... Добре, отивам на спаун. Сега ще я килнем, за да дойде на спаун нормално. Бам! Тя умря. Тук е. Здравей. Кажи здравей на хората. Здравейте. Да, тук по принцип ще са ларповете с табели. Аз съм Олнер, той, който е създал сервера. Ето за това си... Не ми се подиграеш, моля ви са. Смешно е. Олнер. Да, това тук са админите, които страшно много ми помогнаха. Но аз не съм сред тях. Какво да направя? Mindflash Plays. Мисля, че в канала Minecraft TV, където снимахме с Лъв, сте го виждали. Или по-късно ще го виждате. Не знам дали е качен още този клип. Улов 7104, няма как да не го знаете. И Мърапондо няма как да не го знаете. И този човек е направил хакер. И няма как да не знаете Heavy Metal Wave. Има. Добре, този човек е много... Пази са, да го покажа. Е много добър. Да, Phoenix BG. Про Master. Да, много добре този човек. Макар, че не го познавам. Хора, мисля, че това беше за това късо епизодче, което исках да направя и да ви покажа докъде сме стигнали с сървъра. Няма ли да забием? Може едно PvP да изиграем. Добре, но искам аз да те бия. Трябва да учим на PvP-то. Все пак. Значи брони. Вижте, гледайте за какви брони става дума. Аз даже не мога да ги взема. Забрави ли? В мрази, когато става така. Добре, каква беше командата? Ако знаеш, ще да ти кажа. Ого, сега и бъркам в инвентара, дами и господа. Вижте, това е инвентар. Да. Защо не взе бутушите? Нямам туш. Имаш. Жалкото, че не може да ме удариш. Тия брони, дами и господа, са толкова опнати, че ако я ударя, после я ще умра, защото така са... Отразява. Да. Мога да ви демонстрирам. Не. Тук не става. Сега ще ме телепортираш ли? GG. Чакай. Телепортирах ли те? Да. Сега ще изчакам да започна да. Видях.
Добре. Изчакай, бе. Къде ми скачаш? Още не. Отдели часа. Що? Така. Аз ти показвам, не е по-тихо. Аз единственото ми оръжие, което ще използвам е меч. Аз защо не мога да те удрям? Защото съм на гейм от 1. Сега можеш. Сега демонстрация. Нямам стрели. Изчакай, спри. О, без това не мога да удрям. Как да не можеш? Удари ме с ръка. А! Защо че умря? Ога! Да, именно хора. Ми ето удряш ма, и аз мога да удрям. Ще ме телепортираш ли? Да. Къде си? Добре, аре почваме. Изчакай по-далече. Само ме е страх да не нацеля някой друг. Почваме. Чакай, стоп! Нямам стрели. Да, аз съм много умен, съм сложил 2 лъка вместо стрели. Абе, какво е това? Връщай се! Чакай! За сняг не си ли чувала? Не говоря за снега. Аре, хайде! Почваме. Ето! Heavy Wave, Metal Wave бе застрелян. Псеце бе убит, докато се опитваш да нарни Heavy Metal Wave. И да, хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Чай не, Бруни! Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. И чао. Кажи чао. Кажи чао, бе. Чао! Чао.